Уважаеми дами и господа, по случай на застраховането ви родителски контрол имате ли спрямо шофьорите? А гражданска отговорност? А по сервизите спрямо препоръка? А автокъщите? А шоурумите? А в производство? Естествено, аз ще ви съдействам. Аз съм нов там, това като ви казвам. Но, нека отново да ви кажа още едно нещо. Винаги спазвам професионализма и не си нося отговорността за себе си. А ние си спирам ръцете с чужди хора. Да. И когато си виновен, когато съм виновен, си мълча и си признавам за нещо. Но, ще кажа още едно нещо. В бизнеса, спрямо дума на дума, спрямо Австрия 2 пъти, спрямо Германия 0 на едно, спрямо правата, спрямо който минус 19, пак съм аз, нямам права, в България, не, абсурд. В Америка, в Америка, в България, бяхте колко не е лесно, ама това е за минимума. Не е лесно, не е лесно, не е лесно, не е лесно, това е което мога да кажа, не е за хвалба. Просто ви споделям нещо, което все още вярвам като малко дете, като ученик, студент, спрямо образователните учебници, че никой не съм очаквал да се сблъскам в бумащината, в аристокрацията, в администрацията, на нещо нормално, а пък то се оказал, то е едно и също от 1 януари 2007 година. Какво да ви кажа? Само, че спрямо повторението, шифровните изречения, те заминаха всички населенци в чужбина, къде? Къде са жилищ, къде бежищ, къде къща, къде нивичка, спрямо една работа, спрямо нещо допълнително, да бъдат мечтите, както и аз, да си доразвия мечтите си естествено сам. То се оказа така, че е нормално. Спрямо предните видеоклипове с продължението, давам само пример от статистиката, защото аз съм вътре. Това, което искам да ви кажа е следното. Ами, аз не мога ви трепя електромерите спрямо целенето, спрямо свърхемоционалното ви отвращение, кое да си кое аз съм. Ами, той е нещо, психолога, психиатра нещо не успяха и четиримата. Спрямо демографията и разката, те са повече от 4 човека. Спрямо частния сектор, кога ви кажа, спрямо чужденците, това няма никакъв смисъл, това е просто излишно. Кога ви кажа, това е доста неудобно. Ма на мен ми е удобно, просто да гледам Столична община, как е, смейте ли се, да си ходите. Това е. Дай Боже. И инспекторите, да. Това е. Но естествено, ви знаете за мнението, те са две мнения. Положително, отрицателно, долу-горе, оплакване, жалба, мнение и така. Всичко добро. Препоръка, проект да не се случва повече това нещо. Не с мен, не с вас. То с мен вече е приключено. Това, което мога да кажа. То при мен е станало вече. Но ще ви кажа още едно нещо. Абе, защо електромерите си говорили сами? Въпрос спрямо климатиците, спрямо топлификационните кранчета, спрямо уредите и телевизорите, не знам. А микроните и печките, не знам. Обаче, ако видите шоу някъде, то повече зрители поне се посмеят, какво да кажа. Ма не на мой гръб, на гръба на всички, да видим дали е удобно, всичко добро. И разликата. Но спрямо разбитите тон колони, спрямо шака електромера, акумулатора, спрямо дисплея, спрямо софтуера, радио, не знам, ако имате финансови средства, доставя удоволствие. Да. Обаче, що е съседите някъде на безопасно място да се изпробвате ляв десен, централен примерно, дали сте точни? Дали имате възможност да го правите това нещо, да видим дали е хубаво? Всичко добро. За пътната безопасност, за не катастрофите, за не експериментите и така нататък. Много е важно да си гледате и бушоните, много е важно да си гледате. И разликата, ако някой ви каже нещо добро, и чуйте нещо добро, то е било за ваше добро, а не защото сте направили нещо лошо. Това, което мога да кажа.